Здравейте! Това е огледало за баня, на което ще бъде монтиран нагревател против изпотяване. Огледалото е почти готово. Апаратурата му за управление на светлината и за самия нагревател. Ето го и нагревателя. Първо се налага така лекичко да се види как е разположен добре. След това тук с ножче се премахва фолиото, защитното. Тази част остава по две пъща и тя се монтира на самото огледало. Залагаме първо, подравняваме го, но лепилото е доста силничко. Така. И след това с лопатка или малка кърпичка също става, се залепя нагревателя към огледалото. Вече е монтирано, последствие ще се подвържи към инсталацията, която е предвидена предварително спрямо модела.